Здравейте! Добър вечер! Здравейте, здравейте! Добър вечер! Някой да ми напише само добра да е. Някой да напише дали музиката е силна, дали се чувам добре. Благодаря. Добър вечер, здравейте. Eyvallah, sağ olasın. Хайде малко да споделим лайвчето. Все пак ще има доста заинтересовани хора. Как да се направят баничка в домашни условия в къщи. Ще месим на ръка. Как в къщи да се направят така наречената баничка, която се продава по пекарни, по фурни. Защото от вчера се нагледах на доста видеа, реших да поразгледам малко в интернет. В интерес на истината никой не представя тази рецепта, този начин на направене, никой не го показва, нямам представа защо, като че ли ще им откраднат занаята. Това е майсторлък. Никой не представя тази рецепта, както е по пекарните, както ги правим баничките, така както си ги купувате от пекарна, от фурна. Толкова рецепти се нагледах в интернет, че никъде не видях това, което наистина го правим в фурната, в пекарната. Ние майсторите. Благодаря, Марина. Благодаря. Хайде да се съберем малко повече хора, да покажем какви продукти са ни нужни и да започнем да месим. Ще помоля, алейкум селям, ще помоля да споделим видеото. Все пак ще има доста заинтересовани хора. Да, почивка, но днес, както казах, както направих видео, ще покажа как да си направим баничка. Особено полезно ще бъде за тези сънародниците ни в чужбина, които изпитват голяма носталгия. Ще правим банички, както пише в описанието, Стевка. Такава ще правим баничка, както такава каквато се продава по пекарни, по фурни. Няма да мятаме тесто спокойно, няма нищо страшно. Ще замесим тесто. Тестото няма да го замятам. Ще покажа на хората без опит в къщи как да си го направят. Няма да замятам баничките, тестата. Няма нищо страшно. Лесно е. Батко, колко работи работиш. Сега, да започваме. Необходими продукти. Да, може по-нататък да покажа. Необходимите ни продукти са 1 кг брашно за баници, тип 400, тип 350. Има и брашна, които се продават за баници. Те са с повечко глутен. 30 грама сол. Масло
свинска мас или маргарин 500 грама, кой с каквото разполага, слънчогледово олио, сиренце или извара, кой каквото предпочита, може и кашкавал, 2 яйца, не са задължителни яйцата. Селям алейкум селям. Какво трябва да спазваме, като месим тестото за банички? В тестото за банички се слага само брашно, вода и сол. Нищо друго. Ако добавим допълнителни продукти, чакай да сложа яйца, чакай да сложа малко мазнина или олио, това ще усложни процеса. Това ще ви усложни, ще ви бъде изключително трудно да работите с тестото. Само брашно, вода и сол. 1 кг брашно, 30 грама сол и 550 мл вода. Това е всичко. Баничаря правим банички като в пекарна във фурна. Не правим маяни баници. Ако сложа 560, няма ли? Ще стане, разбира се, че ще стане. Добавяме водичката. Брашно, вода и сол. Никаква мая, никакви яйца, никаква мазнина в тестото. Студена вода, да, задължително, благодаря. Значи водата трябва да бъде студена. Намалете малко музиката. Да, благодаря ви за това. Тестото трябва да стане твърдичко, в никакъв случай меко. Тестото трябва да стане твърдо. С какво точно брашно работиш като марка и вид? София Мил за баници, в големите вериги магазини го има. Има брашно, разфасовки по 1 кг, брашно на София Мил, баници. Пише на него. За тези, които са в чужбина, да потърсят брашна тип 400, максимум тип 450, брашна за многолистни теста, за круасани. Тестото става твърдичко. Всичко ще обясня Стефка, ще обясня абсолютно целият процес. Тук от замесване до изпичане. На ръка няма как да умесиш качествено теsto. Баничаря, след малко ще те заглуша. Не ме учи, не ми давай съвети. Благодаря. Защо не хладка? Може и хладка, но за предпочитане е водичката да е студена. Замесваме тестото много добре. Някъде около 10 минутки месим на ръка, за да може глутена да се разбие хубаво. В тези брашна за баници има високо съдържание на глутен. Точно така, за да не загрява тестото много. Тук имаме близо. Аз естествено ще го замеся много по-бързо. За около 5 минутки. Защо няма мая за разтваряне? За това студена
Мая, тези банички, които са с мая, ще ги покажем друг път. Сега показваме баничките, които си ги купувате от пекарни, от фурни. Престилка имам. Това е едно от най-важните неща. Да сте чисти, спретнати, да имате уважение към брашното, към хляба и към занаята. Това е много важно. Трябва да сте с бели дрежки, чисти. Респект трябва да се има към хляба, към брашното. Всеки един уважаващ себе си човек. Ето, това тесто в момента още не е готово. Още не е готово. Трябва да стане гладко и хубаво. От град Варна е лайфа. Ще покажем целият процес. От замесване до изпичане. Случите се. Сега няма да ти се получат твърди банички. Изгледай това лайфче и вече ще си ги правиш в къщи. Около 5 минутки са ми достатъчни на мен за замесването. На вас може да ви отнеме малко повече време. Тестото е добре да бъде твърдичко. От тук ще направим 10 банички от 1 кг брашно. Ще направим 10 банички. Как са ти ръцете? Ами, добре са. Смисъл за 20 години вече работа. 100 грама една баничка. Ще обясня абсолютно всичко. Не всеки в къщи разполага с огромна маса, където да дърпа и да разточи огромен лист. Затова ще я направя топките, малки топки, 20 броя. Точно така. Ще направя 20 малки топки и ще покажа целият процес. Не всички разполагат с огромни маси. За баничарството е нужна голяма маса, широка. Така че ще ги направим на по-малък грамаж. Ето тестото започва вече да добива тази консистенция, която е нужна. Да, ще ги слепя. В случая съм приготвил масло. Ще ги слепя. И ще ги отваряме баничките една по една. Спокойно, без да замятам. Без да замятам. Ще покажа как всяка една домакиня вкъщи, за да може да си ги направи. И за да се получат. Това е най-важното. Благодаря, благодаря. Точно така. Никой не е по-голям от хляба. Всеки трябва да има уважение към занаята, към хляба, към брашното. Пекат се на 220 градуса. Това, разбира се, възможно е да има изменения, зависи от печката, зависи от това дали градусите отговарят на самата фурна. По принцип се пекат на 220 градуса. Много е труден този занаят. Така е. Не, тук нямаме мая. Ангеле. Сега обяснявам как да си ги направим в къщи. Не как по принцип се работи. Как по принцип аз работя в пекарната. Така и може да сложите и извара, и сиренце. Кой както обича.
Да, в случая ще ги направя с краве масло. Подготвил съм си масълцето. Благодаря. Нежат. Колега, жив и здрав. Браво, 25 грама. Аз на едно брашно, на 1 кг брашно искате да кажете, слагате 25 грама сол. Да, може и 25 грама сол. Ако самото брашно има повече аскорбин и е по-жилавичко, в случая аз ползвам 30 грама сол, както е по технология. Тук имаме 1 кг брашно и 30 грама сол, 550 мл вода. Така, тестото ни вече е готово. Вижте колко гладко стана. Ето по такъв начин трябва да стане тестото. След лайфа, евентуално, може ли продукти за тестото? Килограм брашно, 550 мл вода и 30 грама сол. Това са продуктите, които са нужни. Килограм брашно, 550 мл вода, 30 грама сол. Студена е за предпочитане да е водата. Без мая. Брашното е за баници на София Мел. Жена няма да се справи. Ще се справи. Просто малко по-бавничко. Може да го замесва. Има ли в тестото? Да. Ще покажа без оцет. Ще покажа абсолютно целият процес. В тестото не се слага абсолютно нищо друго, освен брашно, вода и сол. София Мел за баници. Има го на разфасовки по 1 кг в големите вериги магазини. Сега да завием тестото с нещо. Ще го изчакаме около 15 минутки, за да го разделим. На малки топки, майсторлък и мерак. Това е най-важното, да. Това е в основата на всичко. Мерак. Благодаря, Емо. В случая най-добре е да използваме стреч фолио. Петнайсет минутки само нужни да се почини тестото. След това ще го разделим. Фолио трябва ли да престои за... Ще покажа абсолютно целият процес. Здравейте! Завиваме го с стреч фолио и го оставяме. Сол, 30 грама сол. 30 грама сол на килограм брашно. С тип 500. Възможно е. Ще ви бъде трудничко при дърпане, ще се къса. Тип 500 е предназначено за хляб и хлебни изделия. Ще ви се къса доста. Това тесто става ли за пица? Не. Това тесто е без мая. Това тесто е за банички. Живи и здрави, благодаря ви. На топло ли място го остави на температура 24 градуса. Тип 405, да, подходящо е. Пламене, това е тесто за баници. Брашно за баници. Брашно тип 350, тип 400. С високо съдържание на глутен. Моля, със студена вода ли се разбърква тестото? Да, със студена водичка се разбърква. Поздрави, Лакоста. Здравейте. Всичко е перфектно. Така е наистина. Иска се
Няма как да се направят така по-бързичко. Просто тестото изисква време. Колко милилитра водичка се слага на килограм брашно? 550 мл вода. Максимум, повтарям, 580-600. При 600 мл вода вече тестото ще стане доста по-меко. Пак ще ви се получат. Тъм казаха ми, че и никакво, значи пак повтарям, в брашното, в тестото за банички не се влага абсолютно нищо друго, освен брашно, вода и сол. Не ги слушайте какво ви разправят по разни рецепти. Снощи се нагледах на такива рецепти, защото обработката последствие, работата с тестото ще стане още по-трудна. Брашно, вода и сол. Това са продуктите за тестото за банички. Здравейте, здравейте! Олио, да, разбира се. Олио тук не се влага никъде в момента олио. Впоследствие ще покажа къде се използва слънчогледово олио, как се използва мазнината, как се влага, как се разточва, абсолютно всичко. Брашното, приятели, и как слагаш солта в готово тесто или преди да го уместиш. Брашното може и да си го пресеете. Васко, това нещо изисква време. Не може веднага след като го замесиш да започнеш да го работиш. Никакви набухватели, нели, никаква мая. Тестото ще почива още около 10 на минутки, след това ще го разделя на равни части. Студена вода, точно така, Петрова снежи, студена водичка. Нагледах се снощи на толкова много рецепти в интернет, около 2 часа отделих от времето си. Да, няма да спирам лайфа, Васко. Както обещах, ще покажа целият процес. Тук от замесването до изпичането. Да, старая се да обяснявам. Ами да, много пъти съм се питала баничарите как правят, никой не казва в България. Нямам представа защо не споделят това. То просто няма как. Здравей, бате Ибо, здравей. Няма как някой да ти открадне занаята, да стане баничар там от направата вкъщи на 10 банички. Не се става баничар. За да станеш баничар се изисква да минеш през абсолютно всички производствени процеси в хлебопроизводството и ситничарството, да умееш да правиш абсолютно всичко, като се почне от варен геврек до козунаци. Няма как да станеш директно баничар. От това тесто от 1 кг брашно, сега аз ще го направя за 10 банички, ще го приготвя по принцип. Може за по-малко, но не всички в къщи разполагат с огромни маси, баничарски маси, така наречени широки. Не е за всеки, така е. Иска се голямо желание, голям мерак, майсторлък. Така е. Катя, сега ще ти се получат така както трябва. Просто изгледай лайфа, научете нещо полезно. Да, разбирам. С вентилатор ли? Печенето, Наско, няма значение. Дали е конвектомат, вкъщи се пекат на реотани. Най-вкусни стават на реотани. По принцип. На старите печки най-вкусни стават на пещ, която е на дърва, както в Турция,
като бях в Истанбул, там пещите, още хората работят с такива пещи. Тук при нас в България са забранени. В тестото се влага килограм брашно, се полага 30 грама сол и 550 мл водичка. Затова едно време закуските бяха много вкусни, защото повечето фурни имаха пещи, които бяха, нашите по принцип бяха в начало на дърва, след това станаха с нафта, имаше пещи, там вкуса в пещта е съвсем друг. Там разликата е огромна. Си има предвид за вкуса, там разликата е огромна. В Турция още работят на пещи. Виждам ги колегите, пещи на дърва. На такава пеща аз почнах да уча занаята преди 20 години. Да, вкуса идва от свинската мас, така е, съгласен съм. Преди ги правихме с свинска мас баничките. Валето всичко ще обясня къде се слага олиото, кога се слага олио. Турците са големи майстори, така е, особено по-старите майстори. Те са едни от най-добрите хлебари в света, това е факт. Един килограм брашно на 220 градуса се пекат. 1 килограм брашно, 550 мл вода, максимум 600, 30 грама сол. Тук що го казах, светла, симит. Да, какво за симита? С него почнах. В началото занаята, като учих, ще качиш ли клипа после? Най-вероятно той ще бъде близо 2 часа. Ти майстор ли си? Да, разбира се. Пекат се 12 минути, максимум 15. Зависи с каква фурна разполагате. Кой те учи? Преди 20 години в Истанбул, Турция. Там започнах всичко. Там научих занаята. С огромна доза желание, мерак. С огромна воля, с много труд, с постоянство. Там научих занаята в Турция. Да са живи и здрави моите майстори, респект и уважение, ако са още живи, те бяха доста възрастни. Как се прави симит? Симит някой друг път, някой друга седмица, живот и здраве. Ще покажа. Няма как тук да го обясня, как се прави и цяла нощ да приказвам. Ще има хора, които няма да ме разберат. Хляб или закуски правиш, веси абсолютно всичко свързано с хлебопроизводство и ситничарство. Като се почне от Турция, от симита, лаваш, лахмаджун, пиде, най-различни видове хляб и хлебни изделия. И като се мине тук през нашия варен геврек, козунаци, круасани, закуски, хляб. Тестото трябва да е твърдо, не се слага мая светла. Никаква мая не се влага. Става ли за хляб? Не. Това тесто не става за хляб, в него няма мая. Има само брашно, вода и сол.
случая при стайна температура, след като се замеси, 15 минутки е достатъчно. Божанка Георгиева, сега правя банички, показвам как да си направите банички. Светла, препоръчвам ти да изгледаш видеото. Сега време да разделим тестото на равни части. Вижте колко еластично се получи. Колко грама е една баничка. В случая в пекарните, когато ги правим за продаване, сега показвам как да се направите вкъщи. Тук ще бъдат на съвсем друг грамаж. В пекарните на тесто, когато правим, са на 165 грама. Сега тук в случая ще ги разделя на равни части, на по-манички, защото не всеки вкъщи разполага с огромна маса баничарска, където да дърпа листа, да го разпъва, да направи огромен лист. Това тесто не става за пица, повтарям, това тесто няма мая. Така, време е да покажа как се работи с тестото. Няма нищо трудно. Вижте колко твърдо го замесих на 550 мл вода, на 30 грама сол. Вижте колко се отпусна за толкова кратко време. Затова казваме добре да се замеси тестото по-твърдо. Ето по този начин го пригъваме към нас, за да стане на фитилче. Трябва да стане на фитил. Ето по този начин. От средата изпъваме пръстите и ръцете, от средата към края. Като се стремим да не го късаме, без сила, тук сила не се изисква. Бавничко, спокойно, без да бързаме, без да прилагаме сила, няма нужда от сила. Без да го късаме тестото. Стремим се фитилчето ни да е равно, да е равномерно. Той за хляб става, това тесто не става за хляб. В това тесто няма мая, това тесто е за банички. Точно така. Валето няма мая. Сега, който не може да прави такъв фитил, нали, взимаме едно кантарче, една везничка малка. Почти всеки има вкъщи в кухнята везна. Който няма, се стреми да го раздели на равни части. Тук в случая ще претеглим цялото тесто колко е като грамаж. Хем ще видим какъв рандиман е дало брашното. 1540 на тесто. София мел е, да. София мел е 1540 грама, казахме, е на тесто. Тук в случая, защото, пак повтарям, не всеки в къщи разполага с огромна маса, широка маса баничарска, ще го разделим на 20 равни части.
Така. Впоследствие ще видите, когато са с по-малък грамаж, колко по-лесно се работи с самото тесто, колко по-лесно става всичко. Се слага да почина малко ли? Да, точно така, 15, максимум 20 минутки, за да почине. Лайфовете в YouTube. Да, ще ги кача. Ще видя. Понеже нямам в YouTube канал. Там в YouTube вчера се нагледах на толкова много рецепти. Никой не обяснява как се правят по пекарните, по фурните. Просто съм изумен от това. Респект и уважение за тези хора, все пак те се стараят да покажат нещо. Са живи и здрави такива хора. Така. Който не може да върти тестото, да го прави във формата на топка, не е проблем. Не е трудно. Просто взимате топчето, ето по този начин, прегъвате го така, без да го стягате, без да го свивате много. Ето, това е достатъчно. Една тавичка, по-мазничка, така с смес от масло и олио, мазна тавичка. Тук ще поставим топчетата. Който не може да върти топчетата, да ги прави на топки, ето по този начин, свиваме го, без да прекаляваме, без да го стягаме много. Впоследствие ще трябва да го изчакаме повечко. Ето по този начин. Затваряме ги тук отдолу. В мазна тавичка. Поставяме топчетата. Колко грама е топчето? 1540 грама. Като го разделим на 20, сега ще видим колко се бъде, долу-горе по 70 грама, 75 грама някъде. Не е 100 грама, не е. Защото от 1 кг брашно получихме 1540, точно така разделяте на 20. Така, показах как, който не може да ги върти на топчета, как да си ги свие. Който може да върти също да не прекалява, да не стяга много тестото и да го свива толкова много, защото после ще трябва да се изчака доста повечко самото тесто, за да се работи. Може, аз показвам вкъщи как да си ги направите. Не, при мен ръцете не са мазни. Просто тестото е много твърдо. Ако ви залепва на ръцете, да, ако ръцете ви са мазни и започнете да въртите тестото, няма да се получи тази хубава гладка форма. Мазнината ще попадне в самото тесто и няма как да го свиете по този начин да получите такава хубава топчица. 77 грама едно топче, да. Ето, 75 грама. Го кажи. Сега не всеки има. Може с сиренце, с извара, кой с каквото обича. Да, Деляна, сега ще покажа целият процес. Ще видите колко лесно ще стане.
Защото самото тесто, самите топчета, тук от тези две топчета ще получим една баничка и тестото ще бъде много по-мъничко, ще се отвори по-лесно, също ще стане доста тънък лист. Без да го замятам, ще покажа как чрез придърпване да си ги направите. Така, тук имаме ето 20 топчета. Сега, едно от важните неща. Добър вечер, Дракон, здравей! Тук топчетата как да ги намажем. В случая вземаме мъничко масло, в случая това е масло, краве масло, една купичка и съвсем малко олио, слънчогледово олио, без да прекаляваме и тук също, с олиото особено. Съвсем мъничко олио, масълце по същия начин. Здравейте! Разбиваме тук хубаво, за да стане кремообразна смес. И с тази смес ще намажем тези топчета. Готовите вече. Топчетата ще ги намажем от тесто с ето тази смес. Ето така, да стане на кашичка. В случай ползвам краве масло. Маслото не го ли разтапя. Катя ще обясня по-нататък. Няма да разтапете масло в микровълнова, на котлон и така нататък. Тук всичко трябва да бъде студено. Студено на стайна температура максимум. Да, с свинска маса също ще е добре. В случая аз показвам с масло. Рецепта за тестото: килограм брашно, 550 мл вода, 30 грама сол. Лайфа, всеки един лайф по принцип се записва тук в TikTok, така че най-вероятно да. Така, ето е сместа и намазваме всяко едно топче. Тук повтарям, с олио да не се прекалява с олио. Сместа трябва да стане ето по този начин. Да не е много рядка, да не е много гъста. Намазваме всяко едно топче. След което ги завиваме отново, за да престоят още около 15-20 минутки. И продължаваме нататък. Аз изпуснах. Ами то лайвчето се записва. Най-вероятно ще го кача. Нямам представа дали мога да кача толкова дълъг клип тук в TikTok. Най-вероятно няма да стане. Няма да стане, да. Така е. На части, ама играчка точно така. Стелко. Така, ето сместа ми беше абсолютно достатъчна. Докато чакаме тук да се отпусне тестото, самото вече оформено тесто, докато чакаме да се отпусне, може да си приготвим маслото. Така, след като ги намазахме, вече може да ги доближим така едно до друго, да са плътни, плътно едно до друго, вече няма как да залепнат едно за друго. В случая ето по този начин.
А ние да си приготвим масълцето. Така, маслото няма нужда от купичка допълнителна на масата, директно на плота в случая. Тук не добавяме абсолютно нищо. Нищо. Спазвайте това, което показвам тук в видеото, за да се получат наистина. Директно на плота, без да прекаляваме също тук, за да не се отпусне прекалено много маслото. Ето по този начин. Който има интерес, аз съм казал, който има интерес да заповяда с какво намаза тестото. Тестото го намазах с смес от слънчогледово олио и малко масълце. В една купичка се разбъркват. Без да се прекалява с олиото. По-високо съдържание трябва да има на масло, отколкото на слънчогледово олио. Сейхан, това в момента показвам как да се направите в къщи банички. Тези банички не са за продаване. В момента тук имаме около 480 грама масло. На една баничка се полага по 30 грама масло по принцип. Но тук в случая имаме като грамаж, самата баничка ще бъде около 150 грама, така че 25-30 грама масло, без да се прекалява после, като оформям тестото на фолинки, ще покажа, без да се прекалява с маслото. Ето, това е достатъчно. Ето в случая това топче масло е достатъчно 30 грама за една баничка. После ще покажа ръкавици защо не ползваш. Вие ползвайте очила. Аз ги правя за вкъщи и съм с респект и уважение. Облякал съм се с чисти дрехи, защото имам голям респект, голямо уважение към хляба, както всеки трябва да има такова. Ръкавели, какви за какви. О, Господи Боже! Така. По принцип, тестото за банички се работи без ръкавици. Да, няма да обръщам внимание на всички. Без ръкавици по принцип се работи тестото за банички. По принцип. Това всеки един майстор може да ви го каже. Зато не им обръщайте внимание колко трябва да престои тестото. Ами максимум 15-20 минути е предостатъчно, зависи от самото брашно. Има брашна с по-високо съдържание на аскорбин, има брашна, които са с по-ниско. Точно за това и почти всяка партида брашно е различна. Няма как просто да се оцели всичко и да става една и съща партида брашното. Но като цяло, близо вече 4 години аз работя с София Мел брашно за баници. От 4 години сменявам, не съм попадал на лоша партида брашно. И това беше само за доста кратък период, когато брашното не беше хубаво. След около 5 минутки ще покажа как да се го
приготвим самото тесто на фолинки. Това време е достатъчно при стайна температура. След като престои тестото вече оформеното. Откъде си, майсторе? Аз съм от град Варна. А като се замесва, да, също трябва да престои. Тук в случая показах близо 15 минутки престоя тестото след като се замеси. Колко грама сирене? Това е... зависи от вас. Някой обича с повечко сирене, някой с по-малко. Вкъщи, но не прекалявайте, пак казвам. В последствие ще идете само сирене. Баничари, търся баничар, много трудно. Респект и уважение, благодаря ви, живи и здрави. На топки какво направи? След като се направи на топки, се намазва с смес от масло и слънчогледово олио, се разбърква на кашичка и се намазва с тая кашичка, топките се намазват, слагат се ето така в мазната вичка, в случая катап, имаш ли китап? Искате да кажете свидетелство за майсторство? Не, нямам такова. Аз съм учил занаята в Истанбул, Турция. Не ми е проблем да отида в занаятчийската камера и да го изкарам. Нямам толкова време. Не ми и трябва. Не, Добрев, аз показвам в момента как да се направите банички вкъщи. Тези банички не са за продаване. За че изпуснах началото. 550-600 мл вода, максимум килограм брашно за баници. Тип 350, тип 400. Здравейте, здравейте. На колко години си майстор? 41 години. Да, Геновева, така е. Някои хора вярват на това, което е написано, а не това, което е всъщност. Както и да е. Всеки човек е различен. Жив и здрав. Благодаря, Ангелина. Да, който има интерес да гледа, който няма, може да скролне нагоре, надолу. Лайв видеа всякакви. Само абсолютно всичко, Сейхан. Като се почне Турция от лаваш, лахмаджун, пиде, абсолютно всичките им тестени изделия, хляб, хлебни изделия, хляб с квас и така нататък, да не ги изброявам тук, че и се мине през нашия варенгеврек, всички закуски, козунаци, круасани, хляб и хлебни изделия наши, абсолютно всичко. Благодаря, благодаря. Някои хора гледат с интерес. Благодаря ви. Маргарита Тодорова, благодаря. Вие също бъдете жива и здрава. Водата е студена, за предпочитане да е студена. Брашното, да, може да си го пресеете. В случая аз не го пресях. Но не е задължително. Не е задължително. Бих искал да се запознае. Лютви. Работя в пекарна Колеви, което е на практика на теория. Друго понякога на терен и без китап, то си майстор. За случая да кажа за теорията с практиката. Аз съм чел доста теория преди време. Имах огромен интерес да прочета, намерих информация, прочетох доста голяма информация за това, за теорията, но в случая мога да ви кажа само едно, какви са моите наблюдения и моето мнение. Теорията с практиката, ако на практика имаш перфектни условия за работа,
както е описано в теорията, на 50%, даже на 60% съм съгласен, че съответства. Теорията с практиката съответства на 60%, ако, пак повтарям, имаш перфектни условия за работа. Такива, каквито са описани на теория. Но в много от случаите за това казват повечето колеги, занаятчии, хлебари, теорията няма нищо общо с практиката. Аз не съм съгласен. Не съм съгласен с това. Просто трябва да имаш перфектни условия. Перфектни. Геновева, пекарната е в Дворено окръжна болница. Двата обекта са ни там. Други е на 8-ми приморски полк срещу стадион Черно море. Практиката учи, така е. Аз съм от 20 години вече в бранша. Работил съм с доста. Имах период, в който трябваше да направя от нищо нещо. Смисъл такъв. Това стана преди 10 години. Имаше доста лоши партиди брашна. Не работих тогава с София Мил, с други видове брашна. Оцета стяга, да, точно така, оцета. Оцета аз не съм използвал от доста време. Геновева не търсим баничари. В случая тук сме двама, но в момента баниците ги правя само аз и маяните закуски. Точно така, Илин. Това видео е също много интересно ще бъде за сънародниците ни в чужбина. Къде в Дворено окръжна болница е пекарната? Пекарна Колеви. В случая аз показвам банички, които да си направите в къщи. Как се правят, нали? Тези банички не са за продаване. Аз днеска почивам, петък и събота почивам по принцип. На теория и практика. Каквато е работа времето влияе, даже да не говоря за другите тънкости. Работата е работи временно. Работя времето, ти влияе даже. Така е. Съгласен съм. За баниците вода, сол и брашно, дай да видим как ги точиш. Точно така. Оцет не слагам. Браво на вас, респект. Благодаря, живи и здрави. Сега да разточим топките, които направихме. Моля. Водата не е топла, водата студена за предпочитане. Да е студена. Така. Студена, да, точно така, Геновева. Водата трябва да бъде студена. Сега, в случая тук разделихме тестото на 20 равни части. Оформихме го във формата на кръг. И сега, какво правим? Повтарям, много важно нещо. Никаква сила. Няма да изтънявате самото тесто прекалено много. Няма нужда. Ето, съвсем лекичко, наляво и надясно. Ето по този начин. Съвсем леко. Без да го натискаме твърде много, за да не го изтъним много, защото после като придърпваме самото тесто ще се къса, ще ни бъде трудно за работа. Който има мердение в къщи, по същия начин, без да прекалява, без да използва сила. Ето по този начин. Маслото по средата. Намазва се ето по този начин.
Пак казах 30 грама 30 грама масло. Стараем се тестото да бъде равно навсякъде, ето тук, по тези части, без да го изтъняваме прекалено много. После при отваряне, при придърпване, да не ни се къса. Няма да ги замятам. По този начин в тавата. Пак повтарям, тук сила не се изисква. Няма да използвате сила тук. Ето така. На масата никакво слънчогледово олио тук. Когато оформите това тесто, ако поставите слънчогледово олио тук на плота, ще ви бъде още по-трудно да го оформите. Просто за маслото, за самото масло, което е на масата, тестото се застопорява, става като спирачка. Ако има олио на плота, ще бъде много трудно. Ето по този начин, намазан с масло плота, обръщаме топчето наобратно, там където сме го затворили, да гледа към нас. Никакво олио тук. Никакво олио. Без да натискаме, без да изтъняваме прекалено много. Намазваме равномерно, стараем се да е намазан равномерно, без да прекаляваме тук с маслото. Ето фолинката изглежда по този начин. Тук преди да минем смерденето, ето по този начин трябва да бъде тестото, за да може когато минем смерденето да имаме хубава кръгла форма. Без да бързаме. Може и свинска маса. Кой с каквото обича, кой с каквото разполага. Тук сила не се изисква. Няма мая в тестото, Диди. Брашно, вода и сол. Това какво масло е? Това е краве масло. Кой с каквото предпочита. Аз съм от 20 години в бранша. Правя баници от близо 16. С маргарин, да, става и с маргарин. Пак казвам. Но да не прекалявате, значи маргарина трябва да има минимум 80% масленост, това е препоръчително, казвам, защото с по-ниска масленост там вече нещата стават, тестото става още по-трудно за работа. Бъди жив и здрав, благодаря, вие също да сте живи и здрави. Ето по този начин. Така, да повторя, за тези, които са се нововключили, които са, показвам как да си направите банички вкъщи, такива каквито се продават по пекарни, по фурни. Ето по този начин. Вижте колко малък самия лист, самото тесто колко е мъничко. От това ще стане една баничка.
Това ще стане. Значи, колко и малък да ви е плота в къщи, примерно, имате по-малка маса, не разполагате с баничарска маса огромна, може да си го отворите спокойно на масата. След като престои тестото, ще покажа как, по какъв начин, без да го замятам, няма да го замятам. Да, и оцет се слага, но когато брашното е по-слабо, няма достатъчно аскорбин, тогава се слага оцет, за да стегне. Не е ли по-лесно? Да, аз в момента правя фолинки. Точно така, и 300 баници се слага оцет, който работи по-бавно. И когато брашното не е хубаво, трябва да се сложи и оцет. Тук в случая правим 10 банички, няма нужда от никакъв оцет. Брашно тип 500 става ли? Ами по-трудно е. То брашно тип 500 е предназначено за хляб и хлебни изделия. Възможно е да ви се къса, да има повече аскорбин. В случая аз използвам брашно за баници. И аз препоръчвам ви да използвате такова, за да нямате после проблеми. Става, не че няма да стане. Просто по-трудно. Марка София Мил, разфасовки по 1 кг. Видях днес, че се предлагат в големите вериги магазини. На София Мил пише на него баници. Колко са диаметъра на разпъване на тестото, до колко сантиметра. Това ще го покажа малко по-късничко, след като се отпуснат фолинките. Рецепта на тестото: килограм брашно, 550-580, максимум 600 мл вода, 30 грама сол. По-късно ще покажа колко се дърпат самите фолинки, до каква степен е подходящо да бъдат отворени, как се затварят, по какъв начин. Това е изключително важно. Там при затваряне в самата баничка не трябва да има вътре въздух в баничката. Той въздуха последствие ще се получи при печене на самата баничка. Това дето е за баници, колко време ще се почиват. Когато са на фолинки, точното време. Ето сега ще ви кажа. Около тук в случая, значи то е строго индивидуално, зависи от брашното. По принцип при стайна температура максимум 20-30 минутки, около половин час максимум е достатъчно. Просто когато започна да придърпвам фолинките, да ги отварям, ще покажа как да разберете дали самото тесто е готово за отваряне. От 1 кг брашно в случая по принцип става 9 банички от 1 кг брашно, когато ги правим за продаване за пекарните, за фурните. По принцип от 1 кг брашно стават 9 банички, но тук в случая аз показвам как да си ги направите в къщи. Тук съм ги разделил на 20 топчета малки, тестото, което получих. Брашното даде добър рандиман, тук в случая 540 грама. Когато работих и пуснах лайф, питаха ме това как се чисти на плота самия, след като от маргарина, като видя един беше видял плота и вика: как се чисти това нещо? Ето виж как се чисти, ето така, ето, с шпатулката и се чисти. Как да се чисти? Значи окото се плаши, ръката не. Как се чисти? С шпатула как? Топките слагате ли мазнина? Да, намазваш топките с смес, приготвена с слънчогледово олио и масло. Намазват се топките. Колко грама е една топка? Тук в случая казвам 74 грама, 75 грама е в случая една топка приблизително.
Всяко едно брашно дава, ами то е долу-горе едно и също. Рандимана при брашната е различен. Има брашно, което има малко повече рандиман, по-малко, така че в случая 75 грама, като си ги правите за вкъщи, по принцип от 1 кг брашно стават 9 банички, но тук в случая съм ги направил с по-малък грамаж, но принципът е абсолютно същия. Принципът тук е абсолютно... Аз съм от град Варна. Тесто за пици, така, сега да обясня за тестото за пици, евентуално, ако имам време другата седмица в събота, всяка седмица, живот и здраве, ще показвам такива рецепти. Здравей, ако може рецепта за баничките. Диди, здравей Диди, килограм брашно, 580 максимум, по принцип е най-добре 550 мл вода и 30 грама сол. Но в случая максимум 600 мл вода е достатъчно. Сега, тук вече са нафолинки. Просто не трябва да се прекалява с продуктите, с смисъл с сиренце, после евентуално като се правят, нали, с олио. Има си технология на производство, трябва да се спазва. Да, може да я прекрачите в случая, нали, ги правим за вкъщи, за нас, но да не прекаляваме все пак. Каква вода трябва да е? Водата трябва да е студена. В никакъв случай тук топла вода не се използва, защото в тестото няма мая. Тук няма процес на ферментация. Да, има банички, които се правят и с мая. Те са маяни баници. Но в случая тук показвам баничките, които се продават в пекарните, във фурните, по какъв начин се правят, как се правят. Старая се да разкажат всички тънкости и подробности за това. Сега тук времето за чакане е най-дълго в случая. Когато се направят нещо много важно, сега се сетих, когато ги направите по този начин на фолинки. Абсолютно е забранено. Никакъв случай тестото да се поставя както е на фолинки на топло. Това просто го изключете. Поставите ли фолинките на топло, маслото, което е по средата, ще се разтече. После при работа нищо няма да се получи. Какъв модел брашно използвам? За банички, аз в случая използвам брашно за баници. Божанка Георгиева. Живот и здраве следващите седмици, предстоящи, които са, когато почивам, петък и събота. Ани Борисова. Тоест в хладилник ли да се слагат? Не на стайна температура, ако ще ги правите на стайна температура. След половин час, ако ще ги правите на стайна температура. Но ако смятате да ги правите на следващия ден, което аз не го препоръчвам, може да престоят в хладилник при 2 градуса температура. 100 пъти едно и също. Той бюрека е по същия начин се прави и бюрека, просто се влагат там повече листи, един в друг. Яйца. Може да добавите в сиренцето яйца, по принцип. Нина замесих тестото с
550 мл, в случая аз го замесих с 550 мл вода, 30 грама сол. Тук в случая показваме банички, как да си направите в къщи. Яйца. В тестото не се влага абсолютно нищо друго, освен брашно, вода и сол. Няма как. Трябва да се изчака тестото, не става бързо. Няма как да го покажа за час и половина всичко до печене. Аз казах, че ще покажа целият процес от замесване до печене. Водата трябва да бъде студена. Моля без обидни квалификации в коментарите, ако обичате. Няма смисъл. Опитайте се да обясните спокойно. Няма смисъл един друг да се обиждате тук. Този лайф е, нали, все пак, за да се научим на нещо, да покажем нещо. Да, в случая много ясно. Оцет, не дейте да слагате оцет в брашното. Благодаря, Пенка, благодаря. Благодаря ви много. Респект и уважение. С сладка вода, с студена вода в случая. Аз тук замесих с студена водичка. Сутринта да изпека. Да, ето тук Изабел Бойкова пита, мога ли да ги направя от вечерта и сутринта да изпека? Да, разбира се. Направете ги вечерта, оставете ги на хладно, при 2 градуса температура в хладилник и сутринта може да си ги изпечете. Това не е проблем, но въпросът е да се направят. Трябва да се направят. Няма как да го оставите така на фолинки. Благодаря, Джонсън. Да си жив и здрав. Благодаря ви, благодаря. Значи правим го на фолинки. 30 грама сол е много за домашни условия. Не съм съгласен. Тестото, вижте колко бързо се отпуска. Това е строго индивидуално. Зависи от брашното. Замесих го, отпусна се много бързо. Просто за 15 минутки се отпусна. Даже 30 грама сол е предостатъчно. Е нормално. Не е много. По технология е толкова. По принцип се намаля, да, увеличава в рамките на допустимото с плюс 5 или минус 5 грама. Сони Джукер Мекичин, biraz beklemeniz lazım. Но която е туркина, така ги правише. Така е, възрастните хора, да, и с мая, те използваха мая. Тук в случая няма мая. Колко време изчакваме тестото. Тук имаме 3 етапа на чакане. Първият е след като го замесим, вторият е след като на топки, третият е след като на фолинки. Максимум по половин час. По половин час максимум. Това вече зависи от брашното. Да, може и мас, кой с каквото разполага, кой с каквото обича. Може и с свинска мас, може и с маргарин. Покажи как ги правиш. В смисъл, аз за да покажа как ги правя, трябва да изчакам тестото, за да се отпусне. Аз няма да ги замятам сега. Не всеки умее да мята банички. То ще да бъде пълно с баничари. Просто ще покажа как вие да си ги направите. Как най-лесно, по какъв начин с предърпване да си ги правите в къщи. Може ли? Това е изключително важно да се спазва, да се изчаква тестото, да не се мъчи, когато не се е отпуснало. Когато вземете самата фолинка и започнете да я дърпате, ако тя
се свива обратно, оставете тестото. Това означава, че тестото не е готово. Няма смисъл да го дърпате с сила. Хладилника трябва ли пак да ги... Смисъл, Атанас, хладилника не е, като ги изкарате от хладилника, евентуално 10 на минутки там, те са при 2 градуса, те не са замразени, това все пак хладилник, говорим за хладилник, не е за фризер. Като се извадят от хладилника, могат да се изпикат директно. Сместа за тестото е килограм брашно, 550 мл вода, 30 грама сол, максимум до 600. При 600 мл вода вече тестото ще стане по-мекичко. Става, може ли да направим? Да, разбира се. Начините на сгъване след като се отвори фолинката са най-различни. По принцип сега от тези фолинки мога да ги направя и на малки бюречета. Аз ще покажа няколко вида. Кой както ми е удобно, за да може на кой както ми е по-лесно, по по-лесния начин на сгъване да направи него. Ще покажа няколко вида, няколко начина на сгъване. Няма нищо трудно, нищо сложно. Просто много е важно да се изчака тестото, да не се мъчи. Виждате, когато вземете самата фолинка, като я дръпнете, свие ли се обратно, не пипаме тестото. Не е готово. Не се е отпуснало. Това е. Какво ще стане? От тези 20 топки ще станат 10 банички. 10 банички ще станат. За еластичност така. Стефка Стоянова. За еластичност се слага и супена лъжица оцет. Това не е вярно. Това не е вярно. Оцета спомага не за еластичност. Еластичността в самото брашно идва от съдържанието, високото съдържание на глутен в брашното, а не от оцета. Оцета спомага на точно обратния ефект. За свиването на тестото, за стягането, да има жилка в тестото. Но това оцета се слага, когато правим 300 баници. Аз по принцип за 300 баници не ползвам оцет. Минимум 500 баници като правя, тогава слагам оцет. 200 грама нормално ли е за една баничка? 200 грама не е нормално. Максимум е 170 грама. Оцета стяга точно така, Геновева. Кое е най-доброто брашно за дърпани кори? Как дърпани кори? Този въпрос не можах да го разбера. 180, да, може и 180, но да не се прекалява, защото после работата с... Аз по принцип можех сега да го направя така, както грамажа, който се продава по пекарни и по фурни, но не всеки вкъщи разполага с огромна маса, баничарска маса, широка маса. То да го дръпнеш този лист, да го отвориш, то ти трябва огромна маса. От 8 баници за 9 баници, Диди, Бончева, от 1 кг брашно трябва да излязат 9 баници. По принцип, това е за пекарни и за фурни, нали? Като ги правим, нали? За продаване. Къпа на баница. Не, къпа на баница с това тесто не може да се направи за тестото. Какво брашно? Брашно за баници предлагат разфасовки от по 1 кг. Днеска видях, ми направи впечатление. Предлагат разфасовки от големите вериги магазини по 1 кг брашно на София мел за баници. По принцип, в случая аз използвам за София мел за баници също. София мел тип бюрек, така да го кажа. А като цяло това тесто само за банички ли може да се ползва? Като цяло на този грамаж от сол, който е в него, да. Ако имаше по-малко сол, можеше и да се ползва за друго. За арабския хляб, примерно. Но без да се използва мазнина никаква.
колко трябва месен. Месеното на тестото, Деси Асенова, аз го направих за около 5-7 минутки максимум беше. Закъпана не може да се използва закъпана баница. Как правиш тестото за баничка? Аз го показах тук в лайфа, как го правя, от колко време работиш тая работа. От 20 години вече, от 16 години съм баничар. Кога добавяте олиото? Олиото в случая ще го покажа след малко. Кога го добавям тук на плота, самия плот се маже с олио. Олио в баничка не се добавя. Тип 500 не, на ръка го да, замесих го на ръка. Тук в случая правим за вкъщи, правим 10 банички за вкъщи. Да повторя пак, че тези банички, които се правят са за нас, за вкъщи, показвам как да си ги направите, как е правилният начин. Това тесто, Ваня, не е подходящо за пица. За пица там тестото е съвсем друго. По принцип, като питаш, може ли тесто за пица? Да, те казват, има най-различни видове. Има няколко вида теста за пица. Те се броят на пръстите на едната ми ръка. В случая живот и здраве. Аз ще покажа тук как да си направите тесто за пица. Оригинална италианска рецепта. В случая ще го покажа в последващите седмици. Там се използва квас, предварително направена. Мимен, благодаря ти. В това тесто за пица, което аз ще покажа, се използва квас. Аз съм от град Варна. С каква мазнина се правят баничките? По баничарниците не е с масло. Естествено, че не е с масло. Има време за една цигара, докато почнеш. Да, така е. По баничарниците няма как да правят баничките с масло. Всичките. Говоря за всички. Нали? Тогава в случая 1 кг масло в случая струва 45 лева, като си го купиш от Мандра. Сега аз говоря за това преди доста години. Сега сигурно е 50-60 лева килограм масло, ако не е повече. И то тогава една баничка няма да струва 2,50-3 лева, ами тя ще гони 5 лева. Просто закуските, баничките, това са народни закуски, това са достъпни за всички, нали, трябва да бъдат. А не да струва една баничка 5 лева, 4,50. Правят се с светлина, правят се с маргарин. В случая тук с 80% масленост. Професионален маргарин за производство. Да, така е. Точно така. Благодаря, Цвет. А тиква, да, тиква също. Значи, може да се сложи нарязана тиква с захар, канела в баничките. След това се поръсват с пудра захар, нарязват се на хапки. В кой ден, в колко часа ще има лайв, за да знаем, така оттърваме много. Последвайте ме, за да разберете, за да не изтървете. Аз публикувах видео тук в TikTok профила ми. Написал съм датата, часа. Също обяснил съм какво ще правя, какво ще покажа. Николай Иванов, град Варна, двора на окръжна болница са ни двата обекта. Третия ни обект е на 8-ми Приморски полк. Голомина, това е срещу стадион Черно море. Евала майстор има железни нерви. Благодаря, Василия, благодаря. Така е.
Колко време ги печеш така. Изпичането е от 12 максимум до 15 минутки. Слой да се разтила, не чух, извинявай. Колко време оставям тестото с масло и олио? Ами тук зависи от брашното, по принцип. След малко ще взема една фолинка, за да видя дали е готово. Светлина, предполагам, че някой нямам представа, не мога да кажа тук, без да съм видял, без да съм чул това дали е така или не. Ако нямаше нерви, няма да е майстор. Ами, особено в началото се изисква много нерви, огромен труд, огромно желание за работа. Аз като почнах, даже не съм спял, така да го кажа, в Турция, в Истанбул, като почнах да работя и да се уча на занаят. Имах огромен мерак, нямах време за спане. То тогава майсторите не показваха много, не те учиха много. 220 градуса, да, точно така. На 220. Просто началото, така както всяко начало е трудно, беше ми каква да се дева. Изключително е трудно да се научиш. Аз съм спял по 3-4 часа максимум на денонощие. Не знае какво е това сън. То даже и не мислих за сън. Толкова мерака беше, толкова огромен при мен, че да, точно така, за всичко трябва мерак. Така е наистина. Ние сме малко перфекционисти, девите са уникални. Не малко в случая, аз съм доста... Палмовото масло е ужасно вредно, както и маргарина, затова не се купувам закуски от баничарница. Така е, Светлина, съгласен съм, това е нещо ужасно, палмовото масло. Занаята се краде, не се учи. Така е, съгласен съм. Жив и здрав, много се радвам за вас, ще научим рецептите от вас. Благодаря ви, вие също бъдете живи и здрави. Стремя се да покажа кое така както си е. Снощи се нагледах на рецепти, толкова много рецепти имаше, че никой не показва кое как трябва да бъде. Във всички захарни изделия. Възможно е, не се занимавам с сладкарство. Ще вече да ги направиш. След малко ще видим дали тестото е готово. Моята баба казва, когато имаш пари или когато имаш време, а когато имаш мерак, маслото кога го слагате. Я показах Светослав Вълчев, кога сложих маслото, след като се оформи на топки тестото, между двете топки се влага маслото. Да, всичко се пише на всеки един етикет. Може да прочетете дали има съдържание, на какво има. На 250 нормално е да се пече баничката. Зависи Петър Василев. На 250 градуса нормално ли е да се пече баничката? Сега, има по-стари печки, които не отговарят на градусите, така да го кажа. Ти я настройваш на 260, а тя всъщност реално е 220. Така че това е строго индивидуално. Зависи от печката. Брашно 1 кг, 550 грама, не грама, 550 мл вода, маргарита, 30 грама сол. Защото между грам и милилитри и литри, между килограм и литър има разлика, нали се сещате? Няма как да... После ще кажете, този майстор ми каза да сложа 600 грама вода,
Аз сложих, то тестото стана като чорба и така нататък. Нали? Максимум 600 мл. Да, Ружа така е. Трябва да се обясни подробно, спокойно, за да разберат хората. С нощи май нямаше лайв. Не, с нощи аз петък и събота почивам. Така. Сега, да си приготвим вече сиренцето тук. Сега, кой както обича. Който иска да се изваря, който иска с сиренце. В случая аз тук имам сиренце на Саяна. Имам яйчица. Моля. Пак по това време ще пусна лайв за пици. Никол, това ще... Последвайте ме, ще го пусна тук в видео, кога ще бъде, в колко часа ще бъде. Защото ето вече стана 10 без 20. Просто тук се изисква повече време, не че при пиците не се изисква, там времето е още повече. Така че там ще обясня всичко в видеото. Така, тук имам две яйчица, брашно тип 650 не, максимум тип 400. Даже тип 450 не е подходящо. В случая, ако искате, някой не обичат яйца, може да добавите тук водичка в сиренцето, може и яйца, кой както обича. Тук показваме как да си ги направите в къщи. Аз ще си разбъркам сиренцето в случая с яйца. Кой както обича. Прясно мляко, да, кой както обича. Може и прясно мляко да се използва. Не е проблем. Брашно тип 650 не е подходящо. Сега идва най-важната част от цялото видео. Предстои най-важната част, а именно отварянето на баничката. А тиже, това казах преди малко, може и прясно мляко, може и водичка, може и яйца. Така че, но за диабетик, кое брашно може, за съжаление, няма такова подходящо, с което да може да се направят баничките. Колко грама е сирене. Това е строго индивидуално. Някои обичат с повече сиренце, други с по-малко. Аз сега като отворя листа ще покажа колко сирене по принцип се влага. 500 грама е предостатъчно. Тук имаме 10 банички. По принцип на една баничка се полага 30 грама сиренце. Така че 350, максимум 400 грама е достатъчно. Така. Какво брашно? Брашното е, в случая при мен е типа за баници. По принцип в големите вериги магазини предлагат разфасовки на София Мил, пише на него баници, то също е подходящо. Така. Приготвяме се в една купа и слънчогледово олио. Трябва да имаме в едната купа сиренце, в другата олио. Тук са ни фолинките и сега е време да пробвам вече дали е готово тестото.
Сега идва най-важната част. Не е трудно, просто без сила, спокойно. Който прави за първи път, бавничко, спокойно, без да се бърза, без да се прилага сила. Тук е много важно да покажем хубаво масата и какво се върши. Ще се опитам да го поставя, за да има добра видимост. А това брашно какво е за това? Това е за баници. Това е на София Мил, тип бюрек. Така. Сега, без да прекаляваме, намазваме плота с олио. Не да плува в олио, просто го намазваме. Ръцете също. Ето така. Пръстите в олио. За зеленото нямам представа. Не съм работил доста отдавна с него. Миналата година мисля, че покараха една партина, малко по-слабичко е зеленото. Вземаме една фолинка, ето по този начин, фолинката, без да го дърпаме, без да го мачкаме. Внимателно, по този начин, на намазания плод. Тук натискът трябва да е много внимателен. Ето по този начин. Без да прекаляваме, без да употребяваме сила. Така, даже иска още време, но почти е готово, почти. Да, давай без ръка. По принцип да, може, но сега. Ето, по този начин. Няма да го изтънявате прекалено много. Ако се види плота, след като сте го намачкали, тук не трябва да се вижда плота. Нормално, без да се мачка много, ще се скъса, като започнете да го дърпате. Не е проблем, че ще се скъса, въпросът е да не се скъса по средата. И да се скъса не е проблем. Но да не се скъса по средата, защото няма как да го направите на по-голям лист. Какво правим в случая? Тук трябва да фанем един край и да започнем да придърпваме. Хващаме крайчето, пъхаме ръката отдолу, ето по този начин, без натиск, без сила и придърпваме. Ето по този начин. Продължаваме от всяка една част да хващаме и да дърпаме. Ето по този начин. Без да бързаме. Както казах, тестото иска още време. По принцип. Ето по този начин. Хващаме отдолу, без натиск, без сила. Ето по този начин да придърпваме. Въздух в баничките не трябва да има. В баничките въздух не трябва да има. Като се сгъват след малко, като ги сгъна. Той въздуха се получава при печене. Тук отдолу да влезе въздух. Ето така. Постепенно. Ако видите, че самото тесто не се отваря, няма да го мъчите. Ако при придърпване не стои така, а се свива,
Няма смисъл да го мъчите. Ще се скъса. Нищо няма да се получи. Ще станат едни жилави банички. Нищо няма да се получи. Оставете тестото, оставете както е на фолинки, да се почине. Да се отпусне. Ето по този начин. Няма да мъчите тестото. По този начин. Аз нарочно го направих с по-малки топки. Вие вкъщи няма да имате толкова огромна маса, нали? В случая. Ето. Значи и още нещо друго важно да обясня. Самия лист няма да прекалявате с изтъняването на листа. Ето виждате вече, плота започна да се вижда. Плота започна да се вижда. Тук няма да прекалявате. Дори някъде да се скъса. Ето по този начин. Закърпвате го. Не е проблем, че в края. Важно е по средата да не се скъса. Скъса ли се по средата? Край. Важно е да не се скъса по средата. Така. Сега, този първия лист ще го сгъна на правоъгълна баничка. Да, става голяма. Така. Колко голяма стане, ето вижте. Вижте ми ръката. Евала, съгласен. Сега, приготвяме си тавичката, в която ще печем. В случая взема една тава. Така. Как се сгъва листа? Тук много важно. Много важно. Къде се слага сиренето? Как се сгъва листа? Да обясним. Сега. Хващаме тук единия край, който е отдолу. Искам хубаво всичко да се види. Ето по този начин. До средата на този целия кръг, до средата го затваряме. По същия начин от другата страна, от горната, до средата. По принцип, сега ще покажа и друг вид сгъване на банички. Ето така, до средата. Тук краищата в случая, те са много тънички. Вижте за колко тънички краища става. Няма смисъл да ги режем. Не е трудно, Валя. Въпросът е да си направите тестото както трябва, да си го замесите добре. Да има такава консистенция, която показах в началото, да е хубаво, да е гладко. Не е играчка. След това, ето по този начин. Въздух тук не трябва да има. Ако видите балончета, ги пукате. Ето по този начин късате го, да няма балончета вътре. Затваряме и от другата страна. Тук вече може да поставим сиренцето в горната част. В случая тук има една баничка. Ето по този, това е достатъчно. Ето долу-горе около 40 грама, предостатъчно е. Да мята, тогава е интересно. Аз няма да мятам банички, то няма смисъл да мятам по този начин. Не всеки може да мята банички. То този, който може да мята банички, няма смисъл да му показвам. В горната част сиренцето, ето така. И тук какво правим? Затваряме. Ето, по този начин. Ето тук се образува балонче. Късаме го, за да излезе въздуха. Не трябва да има въздух в самата баничка. Въздуха ще се получи при печене. Метне една за публиката. Имам видеа в TikTok. Заповядайте там, вижте. Така. Ето, по този начин. Няма въздух вътре.
Поставяме в тавичката. Да, и триъгълни ще покажа сега как се правят. Малко по-трудно се сгъват, но свиква се. Колко голяма роля играе да печем дали алуминиева или от друг мод. По принцип е най-добре баничката да се пече в по-дълбока тава. Колкото по-дълбока тава имате, използвайте нея. По принцип това е най-добре. Така, поставяме в тавата. Сега да покажа как се сгъва бюречето. Това малкото бюрече, което е рецептата, може ли, че сега влязох? 1 кг брашно, 580, 550, от 550 до 600 мл вода максимум и 30 грама сол. А в непрофесионалните фурни на колко... Точно това обясних преди малко. В непрофесионалните фурни на колко градуса се пече. Преди малко обясних това, че някои фурни вкъщи, примерно, или по-стари фурни, я настройваш на 260, реално температурата е 220, 210. По принцип на 220 градуса се пече 15 минутки, от 12 до 15 минутки. Да, може без мая. Точно така, без мая. Така, пак показвам по какъв начин. Без сила. Тук, който има мердене в къщи. Без натиск. Без да натискаме. Просто тежестта на мерденета от средата към краищата. От средата към краищата. Без да натискаме. Внимателно. Стараем се кръга да е с правилна форма. Какво за аромата? Аромата ще си дойде от мазнинката вътре, от сиренцето. Ето, веднага ли се слагат да се пекат? Не, ето това също е много важно. След като се направят баничките, преди да се метнат за печене, ако не са стояли в холодилник, трябва да престоят известно време, защото тази баничка сега, както е в тавата, ако е метна веднага да се пече, тя ще се свие и ще стане ето толкова. Долу-горе колкото половината. Трябва да се изчака и тук в тавата тестото да се отпусне. След всяка обработка на тесто, по принцип, се изисква време технологично за престой. Веднъж ли? Веднага. Не се слагат веднага. Благодаря, Ружа, за въпроса. Обясних го. Благодаря много. Това е много важно също. Веднага не се смятат за печене. След като се направят, максимум около половин час е предостатъчно да престоят и се мятат за печене. Двойна доза става. Да, разбира се, че става. Ето по този начин. Дърпаме. Внимателно. Без да бързаме. Пак казвам, даже тези фолинки даже не са готови още. Могат да престоят още известно време. Изобщо няма да се мъчим по този начин. Селям Аби, там би тариф версия. От началото на видеото това показвам. Джейлян, как става, защо става, колко се влага, колко време се чака. Просто стана много дълго видеото. Няма как да успея да го публикувам. Благодаря много за отговора. Моля. В тавата за печене. В тавата за печене. Никакво олио. Никакво олио в тавата за печене, никакво мазане, олио, маргарина, масло, свинска маса, каквото и да било. Хартия за печене директно върху хартията. Никакво олио и така нататък. Каква е тази баница? Гери показвам как да се направим банички в къщи. Тестото, когато не е отпуснато, тогава
се свива. Точно така, аз това обясних. Свива се. След като видите, че се свива тестото и оставете го още. Така, тук да направим едно малко бюрече. Ето по този начин. Тук вече затваряме самия лист. Се изпекат, мажеш ли ги с него? Не, след като се изпекат, по принцип няма нужда да се мажат. Който иска, който обича по-мазничко, така, може с лекичко с масълце да ги намаже отгоре, да внимава да не щупи коричките. Нали? Така. Поставяме сиренцето в едната страна. В случая това е даже предостатъчно е това, което съм поставил тук. 30-40 грама е достатъчно. Тук затваряме от едната страна и от другата. Хващаме тези 4 края, които са краищата. Затваряме ги ето по този начин. Пак внимаваме да няма вътре в самата баничка въздух. Тавата. Може и по този начин. Повдигаме от тук тестото, ръката тук. Ето така и слагаме в тавата. Тук виждаме въздух. И трябва да има въздух. Въздухът трябва да се получи при печене. Така. Общо взето това е. Ще се включа след малко, за да покажа вече изпечените банички, как се пекат, при колко градуса. Благодаря ви. 1 кг, да, 550 вода, 30 грама сол. След малко ще се включа, като ги направя. Като са готови вече за печене, ще покажа крайния продукт. Колко време се пече. Благодаря ви на всички. Ще се включа след малко.